И лично от мое име като директор. She's a principal at kindergarten in Bulgaria. It is on behalf of her team. Искам да изразя сърдечната си благодарност за топлото посрещане, вниманието и гостоприемството във вашата детска градина. She wants to really thank for the hospitality and all the attention that you give to us and to her. За нас е истинско удоволствие да се запознаем с вашата детска градина, с всичко това, което правите. То е чудесно, да обменим опити и идеи, да видим с колко любов и отдаденост работите за децата. Yeah, they are very pleased and it's a pleasure for them to give the present and to be able to see the best practices here. Вашия професионализъм, сърдечност и новаторски подход ни вдъхновява и ни дава нова гледна точка за развитието на предучилищното образование. Yeah, so your experience and innovation innovative approaches are inspiring for them to try them out and to try something new. Истината е, че образованието няма граници, а сърцето на хората, които работят с любов към децата, говорят на един и същ език, езика на добротата и грижата. Okay, you're making my life really hard. Вярвам, че това сътрудничество ще бъде начало на едно трайно приятелство и ползотворен обмен между нашите екипи, които споделят една обща мисия, а именно щастието и развитието на децата. We all share the same mission about the education of our children. They hope that we will have more opportunities for exchange to learn from each other. И сега ще се престраши нещо на испански. Gracias de corazón. Este regalo se ofrecemos con cariño desde el jardín infantil alemán. Okay.